Новата есенна промоция на Дорфея е в сила и сега, само сега, от септември до октомври може да закупите супер комбинация за омасляване и за свежа кожа. Това е комбинацията от дневен нощен крем, богата нощна маска и околочен серум, който се ползва върху цялото лице. Само сега може да закупите с 20% комбинацията от тези 4 продукта, които са разкошни. И хубавото на Дорфея е, че не е само натурална, но и ефективна козметика. Всички казват, това е ефективна, работеща козметика, с която кожата наистина става красива, сочна, млада и може да разчитате, че няма да ви предаде. И всяка стотинка и всяко левче е точно в целта. Тоест, вие ще постигнете онова, което искате да имате. Хубаво лице. Имайте предвид, че тази комбинация е чудесна против петна. Тоест, изсветлява петната, защото съдържат продуктите много масла, шипка, съдържат масла от арган, колаген, хиалуронова киселина, магарешко мляко и много ценни съставки, които няма как сами да направите, да комбинирате и да подсилят действието си, синергичното си действие една към друга съставките. Доверете се на промоция есен с Дорфея.